Уважаеми дами и господа, скъпи гости, давам думата на господин Шинаси Сулейман, кмет на община Кирково. Уважаеми господин председател на Движението за права и свободи, уважаеми репресирани роднини на жертвите, уважаеми дами и господа народни представители, гости от страната и чужбина, скъпи съграждани, последната седмица на всяка година, на вечерято на настъпващите новогодишни празници, ние се събираме на това лобно място, за да почетем паметта на жертвите от събитията, станали тук в края на 1984 година. Събитията, които тогава управляващите нарекоха процес на възраждане, избистряне и издигане на българското самосъзнание или така наречения възродителен процес. За нас то беше и ще остане един насилствен акт, защото прокуди стотици хиляди свои граждани от родината си. Защото погуби стотици човешки животи. Защото нанесе невъзвратими душевни щети и остави дълбоки рани и незалечими следи у няколко поколения. Днес, без значение коя страна на границата се намират хората, дали в България, при нас или в чужбина, още живеят със спомените от престъпленията, които извърши държавата с асимилационната си политика към своите граждани. За нас, жителите на община Кирково, за нашите приятели и близки, които бяха принудени да напуснат домовете си, да си оставят по къщината си, да се разделят с близките си, тези събития оставиха една дълбока и незалечима след рана. Защото са белязани освен с всичко това, но и с отнети човешки животи с жертви. Само на няколко стоти метра от нас се намира гроба на първата жертва на този възродителен процес, 17-месечната Тюркян, разстреляна в скута на майка си, в резултат на безпорядъчната стрелба, открита срещу мирната протестна демонстрация, състояла се тук на това място на 26 декември 1984 година. Това невръстно дете, на което би му отнето правото да живее, да има детство, да сбъдва мечти, се превърна в символ, ангел, за който днес нашите деца редят стихове и пеят песни. Тук намериха смъртта си 45-годишната Айше Хасан от Кайлоба, Махалах Кюметлер и 43-годишният Муса Якуб от село Китна. А ние се намираме в лобното място, където се издигна възпоменателния паметник Чешма, който е символ на тяхната саможертва и на нашата признателност. Скъпи приятели, уважаеми гости, ние сме тук, за да си спомним и да не забравяме да сведем глави и да се преклоним пред паметта на тези наши скъпи жертви, да си подадем и стиснем ръце за съпричастност и споделяне на болката с всички, които са били потърпевши и свидетели, с всички, които и днес все още сме засегнати, за да намалее болката и да нарасне силата ни. Приятели, тъжни сме днес, няма как да го скрием, от това, което се е случило тук преди 34 години. Но това, което е по-тъжно, е, че на такива святи места, като нашето тук, някои хора, които години наред са стояли редом с всички нас тук, горе на тази трибуна, и долу сред вас се опитват в последните няколко години да говорят с езика на омразата, да не разделят във време и пространство, опитвайки се да заличат събитията и фактите. Не може паметта на човек да е толкова къса. Факти, събития, истини не могат да бъдат заличени. Истината е една. Истината сме всички ние. Заедно с чиста съвест, душа и сърце, с дигнати глави, с чест и достоинство.
така както са били нашите близки и приятели, брати и сестри, злокобната зима на този площад. А не раздиране от съмнения, колебания и несигурност заради политическите амбиции на хора наистина с къса памет. Колко време човек може да живее, лутайки се между непрекъснати съмнения и колебания? Не дълго, защото това е болесно и пагубно състояние. Убеден съм, че всеки има своята истина и слагайки ръка на сърцето си и не забравяйки всичко това, което се е случило тук, причините, които са довели до тези трагични събития и поставяйки себе си и своите близки като част от всичко това, ще повярва в своята, нашата истина. А тези, които се опитват да заличават събития и истини, ние тях не ги съдим. Всеки е съдник на собствената си душа, действия и поведение. Да, ние сме част от тези събития, защото първо имаме честа да живеем като свободни и пълноправни граждани в родината си, за съжаление, благодарение на смъртта на невръстната Тюркян, Айша Хасани, на Муса Якуб, на всички останали репресирани и потърпевши от асимилационната политика, водена през годините на миналия век. И второ, защото съпротивата срещу посегателствата на комунистическия режим, Тюркян и стотиците други жертви ни обединиха и доведаха до раждането на нашата демократична партия Движение за права и свободи. Ето за това ние ще продължим да се събираме точно тук, на този площад, където днес е издигнат възпоменателният митинг Чешма. Ще продължим да свеждаме глави и поднасяме венци и да отдаваме заслужена почет. Затова тук, редом до националния ни трибагреник, винаги ще се развява знамето на ДПС. Ние няма да се отместим нито крачко от това място. Нито ще свалим нашите знамена. Колкото и да ни обвиняват присвояване на трагични събития или тяхното политизиране. Кой може да ми отговори на въпроса? Как се присвояват трагични събития? Как се присвоява болка, страдание? Това не е присвояване, уважаеми приятели. Това се нарича състрадание, съпричастност и по-скоро изживяване отново и отново на всички спомени. Когато някой дръзне да ни нарани нас, възрастните ни майки и бащи, децата ни, да накърни нашето достоинство и чест, да покази човешките ни права, така както се опитват да правят някои хора и политици, националисти и днес. Ето това е нашата истина, за която говоря, която ни обединява, която ни прави силни и ние няма да позволим тя да бъде подменена, зачеркната или забравена, защото нито делниците ни ще бъдат изпълнени с мисъл, нито празничните дни ще бъдат изживяни с радост, веселие и положителни емоции, нито стремежите, копнежите и целите ни ще бъдат високи, защото ще бъдем преследвани от гузната ни съвест, че не сме изпълнени моралното си задължение днес към всички свързани с събитията от преди повече от 30 години и към нашите деца, които трябва да знаят и помнят. Уважаеми дами и господа, скъпи съграждани, позволете ми още веднъж да ви благодаря за вашето присъствие днес и да ви поздравя с настъпващата нова 2019 година. Пожелавам на всички и на вашите семейства, на вас и най-вече здраве, душевен мир, лично щастие, семейно благополучие и мирна, плодотворна нова година. Поклон пред паметта на жертвите. Sevgili misafirlerim, değerli Kirkov sakinleri, en içten ve en sıcak duygularımla yeni yılda hepinize, ailelerinize önce sağlık, mutluluk, başarılı yeni bir yıl ve birlik ve beraberlik diliyorum. Sağ olun, var olun.